аз се занимавам с нещо. Вдига облак сняг, конче с чуден бяг, по поля летим и се веселим. Виж, луна изгря, пътят заблестя, нашата шейна лети, извънче звъни. Зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. О, зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Ей, зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Иде облак сняг, конче с чуден бяг, по поля летим и се веселим. Виж, луна изгря, пътят заблестя, нашата шейна лети, извънче звъни. Зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Вдига облак сняг, конче с чуден бяг, по поля летим и се веселим. Виж, луна изгря, пътят заблестя, нашата шейна лети, извънче звъни. Зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. О, зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Ей, зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Иде облак сняг, конче с чуден бяг, по поля летим и се веселим. Виж, луна изгря, пътят заблестя, нашата шейна лети, извънче звъни. Зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Вдига облак сняг, конче с чуден бяг, по поля летим и се веселим. Виж, луна изгря, пътят заблестя, нашата шейна лети, извънче звъни. Зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. О, зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Ей, зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят.
Дига облак сняг, конче с чуден бяг, по поля летим и се веселим. Виж, луна изгря, пътят заблестя, нашата шейна лети, извънче звъни. Зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Дига облак сняг, конче с чуден бяг, по поля летим и се веселим. Виж, луна изгря, пътят заблестя, нашата шейна лети, извънче звъни. Зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. О, зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Ей, зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Дига облак сняг, конче с чуден бяг, по поля летим и се веселим. Виж, луна изгря, пътят заблестя, нашата шейна лети, извънче звъни. Зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Дига облак сняг, конче с чуден бяг, по поля летим и се веселим. Виж, луна изгря, пътят заблестя, нашата шейна лети, извънче звъни. Зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. О, зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Ей, зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят.